За видеото пасна на Dent World, значи този клип е специално, ако ще да хейтват шибаните педалчета. Този клип е за най-шибаните коментари на света. В момента сме с клипа малко шибана реклама правена на Evil Side, той вече не качва колък. Evilcraft. 1.3, епизод 11. Значи, почваме. Ето и хубавите ви коментарчета. Това от началото са чудните мостове. Мале, това са по-шибани коментари. Добре, ето този коментар направо ма пръсна. Къде ще е? Ето. Може ли IP на сървъра да играя? Така, пускаме клипа. Паузираме. Тук пише Private Server. Private Server. Айде ще напишем едно коментарче. Глупендери. Този сервер е Private. И се приемат педали. И се приемат педали като вас с клип. Пускаме. Ето. Сега към коментарчета. Така, отново. Пак съм се засилил малко с шибаните ми дизайнчета. Тук не гледайте. То па не мога да хвия с ръка. Тук е моя, имам ново интро, изработено от един голям пич, то ще е много рада. Мога отваря. Ще му видя сега профила. Ако искате някакво такво си интро, няма го пускам сега, защото просто ми лайкате. Не, възкъсали ми лаги, ама няма го пускаме сега. Защото не. Тук е и на един, то не го видите. Не, то са форста, оставите. Къде имаш профил? Така, Duck Play Gaming. Тоест много ги разбира. Ето, тук му направих едно шантало дизайнче с това. Да, това е един голям смях. Игра в един сервер и си беше маркирал пътя с Redstone. И уни с отзади минават и го копаят. И ето за това държи това Redstone-че. Тук му направих една снимка и ето тук банечето Ducky Play. Той не е качвал клипи, да някой ми прехвърляш, бе. Кой спами, бе? После ще я приема. Кой спами, бе? И това е интрото на Frost Gaming! Кой знае, дело и гепал. Това мисля, че ще е за това. Добре. Добре. И аз бях Dent World и другата новина е, че започвам да снимам на GTA Vice City. Тук гледах един клип на Venom, просто играта, всеки я знае, този GTA много хора, почти всеки е играл. Тук ми е старото интро, новото интро. Много добре се получи това за интрото, защото шрифта е същия както на банера. Ето Dent. Това с бика има смисъл. Любимата ми енергийна напитка е Red Bull. Така, излагах. Това е за клипа. Мисля, това е. И повтарям пак, той са най-шибаните коментари. Ако вижда още някаква таква нередност, с измислени страници, с хейтвания. Клип за хейтерите ще направим. Ще направим клип за хейтерите. Така. Аз бях Dent World в следващия епизод. Това като го конвертирам ще е с моето интро, новото. И мисля това е за клипа. Довиждане. Абонирайте се за мен и за моите фърата като Ducky Play Gaming. Това пич наистина. Искате ли интро готино, яко, мръсно там? Пишете в коментарите. Вече клиповете няма как. Вече HD ще са. Няма как да не е HD. Всеки клип ще е конвертиран и букуци с по-добро качество. Надявам се да ви харесва този клип. Коментирайте, оценявайте, сабскрайбвайте. Аз бях Dent World. И това от мен. Довиждане!